на Франция. Срещата е последна на корт Сюзан Леглен и ще започне след 19 часа. С нощи българинът е белгийца Зизу Берг с 6 на 3. А Хуркач надигра канадец с 3 на 1 сета. Димитров е спечелил всичките 5 мача до сега с поляка. За четвъртия в английската сърбинът Новак Джокович след 3 на 2 сета над Лоренцо Музети от Италия. Това е най-късно завършилият мач в историята на турнира. В 3 часа и 8 минути в ранни зори местно време. Виктория Томова приключи участието си на двойки, след като заедно с полякинята Магдалена Фрех губеха от американките София Кенин и Бетани Матексан с 2 на 6 и 1 на 4 срещу от първи кръг вчера. Двубоят бе прекъснат заради дъжд, а Томова и Фрех решиха да се откажат от доиграването. Реал Мадрид победи Борусия Дортмунд с 2 на 0 в финала на шампионската футбол на стадион Уембли в Лондон, а трофеят е рекорден 15-ти за испанския клуб в престижния европейски турнир. Карло Анчелоти, треньорът на испанците, актуализира спорт, като вече има 5 трофея в Шампионската лига. 2 с италианския Милан и 3 с Реал. С по 3 титли са Боб Пейсли, Зинедин Зидан и Хосеп Гуардиола. Жозе Мауриньо е новият треньор на турския Фенербахче, става ясно от видеото в официалния канал на футболния клуб в социалната мрежа бивш Twitter. В него португалецът се обръща към феновете на отбора с думите: "Нека започнем нашето пътешествие заедно." Очаква се по-късно днес 61 годишния Мауриньо да бъде представен официално на стадиона на Фенербахче. Къде се очаква да вали най-много до края на деня и утре, ще разберем от дежурния синоптик Мариана Попова. Включваме я пряко от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Здравейте! Част температурите са от 23 градуса в Драгоман и Шабла до 31 градуса в Елхово. София е 24 градуса, налягане 50 хектопаскал.